Здравейте, уважаеми дами и господа! Включвам се и отново продължавам да чета книгата «Изкуството да се живее» с подзаглавие «Етика на достоинството». Желая да направя аудиокнига и вече съм стигнал до 50-я въпрос. От третия раздел, който беше «Аз и другите, човешката общност». 50-я въпрос е «Кои за мен са чужди и кои свои?» Чита: «Аз и средата на другите си присвоявам някои лица и ги правя близки на себе си. Ако това е станало, то значи те са откликнали на моето усилие, на призива ми да станем свои и близки. Но малцина са тези, които ми стават или ще ми станат такива. Мнозинството за мен си остава чуждо. Неговата личност, скрита, непроявена, съществуваща само като потенция, не е актуално и в действителност. Вярно е, че всеки за някой е свой и близък. Вярно е също, че масата на другите е преплетена и пронизана от личностност, но за това аз мога само да предполагам. И значи, тъй като не съм го преживял непосредствено, наживо, всичко това е абстракция, която особено не ме касае. Оказва се, че личността сред другите не е предпоставена. Тя априори не може да се приписва. Тя трябва непрекъснато да бъде пробуждана, внасяна, оживявана или създавана във всекидневните актове на човечността, при които се прогонва безличността на социалната цялост, а тя малко по малко става все по-близка на човека, на този или на онзи конкретен жив човек. Казаното означава, че другите, извън живите актове на самия себе си, възраждащата човечност, казаното означава, че другите извън живите актове на сама себе си, възраждащата човечност, не могат да бъдат смятани за близки и свои. В скоби, фалшивото, кухо и безкрайно лицемерно другарио и другарко на комунистите, затваряме скобата, те до споменатите актове са безлична маса, инертност, масивност, при това враждебна на човешкото, личностното, индивидуалното, спонтанното. А едва в поражданите от субективността ситуации на човешка съпричастност, винаги конкретни и непосредствени, живи, придобиват определен личностен облик, лице. Затова аз от самото начало изтъкнах, че масата на другите не може да бъде смятана по принципи изначално за близка и своя на човеците и особено на отделния индивид. Ако обаче това се прави, то тогава наистина по принцип се запушват изворите на човечността в нея и това я обрича на затъване в нейната безликост, в коварната и безизразност, аморфност, куха масивност, околичественост. Това, че сме много в колектива и масата, не ни прави повече човеци, не ни прави близки и свои, напротив, откъсвани един от друг, прави ни неумолимо далечни, отчуждени, несвързани един с друг. Онези, които се чувстват силни само в пределите на масата и колектива, а извън нея са изцяло безпомощни и абсурдни, т.е. тъкмо като личности нищо не струват, са се оградили с стени от автентичната човечност. Те така никога няма да я разберат, т.е. да се изпълнят с истинска сила, достоинство и гордост. Никога няма да постигнат плодовете на свободата. Тук е уместно да се спра. Дойде времето за това на тъй наречения абстрактен хуманизъм, който обрича наведнъж, който обича е в кавички, наведнъж всички хора, но нито един отделен човек, който е забравил това, че може да се обича отделния човек, човека към когото изпитваш симпатия. Поначало абсурдна и извратена е любовта към всички, симпатията към многото, при това без да ги познаваш и разбираш, без да си ги срещал и погледнал, а само и защото били много или всички до един. Всички или другите като цяло не могат да бъдат обичани, от тях може да те е страх,
Дори не е възможно да сте просто безразлични. Те са многооко чудовище, което не знае какво иска и затова е изгубило човешкия си облик. Как тогава да бъде обичано? Ако съм изпълнен с симпатия и обич към този човек, именно защото е този, защото ми е мил своята оригинална различност, то тогава как мога да обичам по същия начин всички, след като те са, може би, противоположни по своето излъчване, след като нямат нищо общо с неговата уникална личностност и човечност. Всички не са индивид или човек, който може да бъде обичан. Всички точно за това, че са изгубили оригиналната си човечност и са се слели в една свързваща ги скучна безличностност, която може да ми е само противна и отблъскваща. Ценейки личностното и индивидуалното, аз в същата степен съм изпълнен с погнуса към безличното и колективното. Тук среден път не ми е даден. Отблъсквайки се от едното, аз неминуемо се привличам от другото, а също не мога да стоя в мъртвата точка на пълната индиферентност и към едното, и към другото. Затова, ако някъде в безличното на другите аз срещна личностност и индивидуалност, то сърцето ми трепва и мигом се преизпълва с симпатия. Но в същото време, ако намеря или открия в един индивид нещо безлично и не индивидуално, то това неминуемо ме отвращава. Погнусата отново се настанява в сърцето и душата ми. Разбира се, вероятно има и хора, при които става точно обратното. Тоест на тях им е мило от проявите на безличност, ност и колективност, а също тръпнат от недоверие и антипатия при среща с личност и индивидуалност. Но това е техен избор, който аз никога няма да направя и приема. Ето защо аз съм несъвместим с подобен тип хора. Нашите кръвни групи са различни, поради което ние сме осъдени вечно да се разминаваме. Никога да не засечем и срещнем своите симпатии и антипатии. Това е толкова естествено. Как тогава всички да са ми приятни и обичливи, в кавички казано. Затова свои и близки за мен са само откритите към своята личност и индивидуалност. Ония, които не са обърнали гръб на човешкото у себе си, които искат да бъдат себе си и затова никога няма да изневерят на своята самобитност, на личната си човечност. Обща човечност не съществува. Общото винаги е античовешко и антипатично на индивидуалността. Изборът на себе си затова стои в основата на човешките отношения. Първото и решаващото затова винаги е индивидът, личната своеобразност. Безобразен винаги можеш да бъдеш, трудното е да си верен на своя неповторим личностен образ. Всичко останало в никакъв смисъл не може да не ми е дълбоко противно, щом ценя личността, от безличността изобщо не се привличам. Тя ми е чужда и далечна. Никога няма да ми бъде своя и близка. Привличат ме индивидите, които излъчват ярка личностност. Уния, у които личността не е потисната и приглушена от грохота на безцеремонната безличност. В тях аз намирам нещо мило и родно, свое и близко. Те затова са ми и така безкрайно симпатични, приятни и дори любими. Аз органически не мога да бъда някакво вяло социално същество, на което другите ръкопляскат в захлас и от умиление. Свикнал съм, напротив, в ушите ми да ехтят възгласите на неприемане и отрицание. Тогава съм сигурен, че вървя по правия път. Това беше, още по-бързо свърших с тази глава. За това, което казвам тук, да го коментираме излишно. Само ще кажа това, понеже отдавна не съм го казвал. Тези неща, които чета, като отговори на въпроса, който е поставен в съответната част, са само колкото читателят горе-долу да се ориентира и да се настрои за какво става дума.
И на тая основа след това да почне да търси своя отговор. Това, което съм го казал, така само навежда, насочва, провокира, подвежда към търсене на своя собствен отговор. Всеки, който чете тая книга, би трябвало след като я прочете съответния отговор на съответния въпрос или съответната част, би трябвало да се позамисли, нали, така, и да търси своя отговор, който го задоволява лично него. Какво за мен са другите, какво ценя от тях, кога ставам близък и мога ли да стана близък на много хора едновременно, на цяла група, на цяла общност, дали трябва да се стремя към това или за мен е ценен и отделно взетият индивид, именно като, така да се каже, носител на индивидуалност, на личностност, на своеобразие, на свобода, на човечност и така нататък. Този избор всеки го прави за себе си. Някои, вероятно, ще приемат, че да си индивид, индивидуалност, личност, да си човек в истински смисъл, за тях е трудна работа или е неприятна работа. И те искат да бъдат неразличима частичка от тази аморфна маса на многото, на безликата комуна. Хайде да употреба този израз. Така, толкова за сега, нали, защото ако почна аз сте първа да философствам, това ще стане много дълго, а пък идеята в случая е да направя аудиокнига. Тук там внасям малки допълнения и корекции. Благодаря ви за вниманието, уважаеми дами и господа. До нови срещи!